Перуката, която ви представям днес, е от нашия най-висок клас, изключително качествена, необработвана 100% натурална човешка коса. Цветът е натурално, тъмно-кистеняв, като перуката може да се боядисва и променят прямо вашите желания. Размерите са универсални и се регулират чрез еластични коланчета спрямо големината на вашата глава. Вътре е изключително мекичка и комфортна за носене. Косата подлежи на всякакъв вид обработка, боядисване, подстригване, топлинна обработка, преса, маша и сушуар. Но грижите за нея също са като вашата естествена коса. Тя има нужда от измиване с качествени продукти, поддръжка с хубави хидратиращи шампуани, маски и масла за коса. Можете да откриете тази и много други перуки на нашия сайт radulovi.com или в физическия ни обект в Стара Загора, улица Цар Иван Шишман, 85 В. Очакваме ви!